Ако ти си жена, която искаш да се стегнеш, да се оформиш и да изглеждаш добре, но времето все не ти стига, все не можеш да стигнеш до фитнес залата, все нямаш достатъчно време за себе си, аз имам решение на твоя проблем. И то е моя пакет, който е от 4 неща. Първото, разбира се, тренировки, които са за дупе, крака и корем. Само иновативни упражнения, супер достъпни, без значение дали си тренирала, дали имаш контузии, дали в момента не си във форма, дали си наднормено тегло, това няма значение. Второто нещо, което ще получиш е моя фет бърнър, разбира се, който ще ти помогне по-бързо да прибереш талията и да изглеждаш перфектно. Третото нещо е моята фитнес кърпа Иван Христов Team, която в самите видеа ще разбереш защо се ползва. И четвъртото нещо е моята комплексна цена за това. Тя е 199 лева. Не си губи времето, не чакай утре. Запиши се сега и започни да тренираш заедно с мен. Тази оферта може да откриеш на моя сайт, както и ако ми пишеш на лично съобщение.